не плачи, майко, не тъжи, че станах аз и хайдутин, майко, бунтовник, та тебе клета оставих. За първо чедо да жалиш, но кълни, майко, проклинай та с турска черна прокуда, дето нас млади пропъди по тази тежка чужбина. Да ходим да се скитаме, не мили клети, не драги, аз зная, майко, мил съм ти, че може млада загинах. Утре като премина през тиха бяла Дунава, но кажи какво да правя, кът ме си, майко, родила със сърце мъжко, юнашкото сърце, майко, не трябва да гледа турчинче без нейнат бащино ми огнище. Там дето аз съм пораснал и първо мляко засукал, там дето ли бе хубаво, черни си очи вдигнеше и солна стиха усмивка в скръбно ги сърце впиеше. Там дето баща и братя черни чернеят за мене, ах мале майко, юнашка, прости ме и веч прощавай. Аз вече пушка на рамих и на глас тичам народен срещу врагът си безверни. Там аз за мило, за драго, за теб, за баща, за братя, за него ще се заловя, пък каквото сабя покаже и честа, майко, юнашка. А ти ga чуеш, майнолю, че куршум пропей на село и момци вече наскачат. Ти излез, майко, питай ги, де ти е чедо остало, ако ти кажа, че аз е паднал съм с куршум пронизан. И тогас, майко, не плачи, нито пък слушай хората, дето ще кажат за мене не храни, майка, излезе, но иди, майко, от дума и сърце всичко разкажи на моите братя невръстни, да помнят и те да знаят, че и те брат са имали. Но брат им падна, загина, за той, че клетник не трая пред турци глава да скланя, с румъшко тегло да гледа. Кажи им, майко, да помнят мене, да търсят бяло ми месо по скали и по орляци. Черни ми кърви в земята, майко, черната, дано ми найдат пушката, майко, сабята и дето срещна душманин с куршун да го поздравят, а пък със себе помилат. Ако ли, майко, не можеш от милост и той да сториш, тога се сберат момите пред нас, майко, на хоро и дойдат моите връстници. И скръбно ли без другарки ти излез, майко, послушай, с моите братя невръстни моята песен юнашка. Защо и как съм загинал и какви думи издумал пред смъртта и пред дружина. Тъжно щеш, майко, да гледаш ти на той хорове сила и като срещнеш погледът на моето ли бе хубаво. Дълбоко ще ми въздъхна две сърца мили за мене, нейното, майко, и твоето, и двещат сълзи да капнат на стари гърди и млади. Но той щях братя да видят и кога, майко, пораснат като брата си, ще станат силно да любят и мразят. Ако ли, мале, майнуле, жив и здрав стигна до село, жив и здрав с байрак в ръка, под байрак лични юнаци, напети в дрехи войнишки, с левове златни на чело, цегляни пушки на рамо и саби змии на кръста. От тогас, майко, юнашка. Оли бе мило хубаво, берете цветя бе в градина, касайте бръшляни здравец, плетете венци и китки, да кичим глави и пушки. И тогас венец и китка, ти, майко, ела при мене, ела ме, майко, прегърни, в красно чело целуни, красно с две думи заветни, свобода и смърт, юнашка. Аз ще ли бе прегърна с кървава ръка през рамо, да чуй то сърце юнашко, както па сърце играе. Плачът му да спра с целувка, сълзи му с уста да глътна, пък тогас, майко, прощавай. Ти ли бе, не ме забравя, дружина тръгва, отива, пътя е страшен, но славен, аз може млад да загина, но стига ми тая награда, да каже нявга народа. Умря си ромах за правда и за свобода.